Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на GTA 5, където ви предстои да гледате една доста интересна мисия. Целта е освен да правим паркур, да се пазим от едни рейсчета и реално след като минем всичките тези препятствия, накрая има джетове и трябва да вземем този джет и да го пренесем до нашата база и това се счита за една точка на отбора. Който отбор първи събере определен брой джетове, той печели. Няма да издавам кой е спечелил, сами ще разберете. Преди да започнем, не забравяйте, че може да използвате промокода PACTA за 3% отстъпка на компютърни компоненти от Ardes. А ако искате още GTA 5 онлайн, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да се абонирате, като си включите камбанката, за да получавате известия, когато качвам видео. А сега, приятно гледане! И да започваме! Първо имаме малък паркур, който трябва да преминем. Оле-ле, това тука пуска ток! Знаете ли, че може да си пускате препятствия един на друг? И да си пречите. Не знам те дали знаят, обаче аз го знам. Чакай, кое трябваше да бутна? Не! Бързо! Газ! Аааа! Опала, започваме втори опит. Мали, идва рейсчето! Това ще бъде трудно. Не! Господи, оцелях! Ставай! Това ще бъде наистина много яко и много трудно едновременно. Чакайте, ще го изчакам да мине. Газ! Какво има тук? Има човек, който мога да се бия с него ли? Стой. Изчакам. Готово. Потеглям. Бързо. Не е никак трудно. Само трябва да се внимава. Ето го. И два. Потеглям. Тук имаме трупче. Тък му мина! Бързо, да не губим време. Това трябва ли да го изчакам, да. Окей, мръсна газ. Ще се справим. Аз настигнах и трубото, еха. Някой от нашите вече взе джет май. Скачам! Добре, че не падат постоянно, иначе щеше да бъде наистина много трудно. Така, турбото изчака. Опаля, мръдни се. Не трябва да фейлвам точно накрая. Давай! Супер, стигнах. И сега, какво трябва да направя? Да скоча във водата. Мале, как скочих! Оцелях. Супер. Къде има джет? Ето тук. Един джет носи една точка. Още колко има? 1, 2, 3, 4. Още 4 джета останаха май. Опала. Скочих на криво. Леле, ама и тук трябва да се пазя. Това не ми харесва. Олеле. Не. Уау! Е, това е наистина много диво! Стой! Готово! Доставих го! Една точка за моят отбор! Започваме! Трети опит! Първият не беше успешен, вторият беше. И ако това го направим, ще спечелим. Вече водим с доста точки. С цели две. Тук трябва бързо да го мина. Хопаля, направих го. Без да спирам, правя и това. Чудесно. Оу! Този пич гори. Нека си извадя пистолета, за да погледна. Добре, че го извадих. Иначе можеше да умра. Ще имам ли време да направя и това? Не, няма да имам. Добре, изчаквам. Потеглям. Направих го на два рунда. Предполагам, че ще спечелим.
Леле, тръгнах в последния момент. Все пак успях да настигна и монстъра. И дори го минах току-що. Еха. Абе, как се качи по-бързо от мен? Не! За малко щях да изпадна пред тирчето. Бушчето, се таям. Накрая съм! Газ! Последно препятствие! И монстъра падна! Май! Я! Оцеля! Окей! Уху! Този път с гмуркане! Абе, почти беше гмуркане! Представяте ли си да се ударя в това долу и да умра при самия скок? Е, не знам, ще бъде наистина отвратително. Охо, той има още? Аз и мислих, че ще свършат. Ами аз и монстъра, ако ги доставим, ще остат... Какво стана? Качих се на конче на монстъра. Леле. Чакайте да внимавам, че това не е шега работа. Добре, достави го успешно. Супер. Още едно ни трябва само. Къде отиде монстъра? Той да не умря? А, не! Ето го! Добре. Това не е монстъра. Няма значение. Направихме доставките. Спечелихме. Аз съм най-отпред. Може би защото съм капитан на отбора. Няма значение да потегляме. Вадя си пистолета и ще задействам препятствията на другият отбор. Надявам се те да не задействат нашите. Не, хванаме ток! Както бях най-отпред. Опа, и някой друг го бъзна. Не, не! Защо ме схвърли? Апара. Този път без ток, моля. Добре, направих го. Чакайте. Този приятел си е помислил, че това е свършило. Бързо. Ето това там. Падай! Падна! Окей, малко го изненадах. За жалост това беше неприятна изненада за него, но какво да направя? Трябваше да му попреча. Опаля. Натам капаните изглежда, че са активирани. Не! Успях да го направя. Уоу! Да. Затова ти говоря. Хубаво е понякога да таймаутваш. Мали! Ще активирам още един капан. Ето на този там приятел. 3, 2, 1. Активирам. Не, пропуснах! Падай! Yes! Ударих ли го? Той е оцеля. Не ми се получи работата. Нямам думи. Нищо. Поне се опитах. Благодаря ти за бичтата, мен! Опала. Едно на едно сме. Моли да го направя без да спирам. Да. Спечелих малко време. О, и турбото ги стреля. Той се опитва да ги запали. Еха. 2-2 е резултата. Този път е малко по-интересно. Оле-ле. Пляс. Трябва да внимавам само на връщане. Качвам се. И... мръсна газ назад. Опала. Ау! Този приятел май умря. А, това рейсче ме изблъска отдолу. Супер. Ух. Леле мале. Добре. Оцелях. Супер.
Доставям го. И... Не, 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 не. Обърни се, обърни се. Да се качваме нагоре. Така, оу, нещо гръмна. Отново водим с една точка. Супер. Нека внимавам тук. Това май мина. Да, точно така. Хопаля. Не, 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 не! Забравих, че пътя е тесен. Нека внимавам този път тук. Така. Те не са ни активирали капаните, което е добре. Опала, опала. Монстъра взе едно. Аз сега ще взема още едно. И още един човек само ще ни трябва. Мисля, че Бог е напред някъде. Оу, другите ме стрелят. Приятели, спокойно. Аз не умирам толкова лесно. Мога ли да го направя на газ? Да, ще успея. Това малко ме напрегна. Не! Героят ми сам щеше да изтича напред и да ме прегази това нещо. Я да видя какво се случва тук. Така, оу, трубото взе! Супер! Ами аз ще бъда човекът, който ще реши този матч. Супер! Хайде, пичове! Нека завършим този джоб. Така. Качвам се. И... напред към победата. Така. Чакайте да не говоря много, защото все още има шанс да умра. Опала. Ами, вече няма. GG! Честита ни победа! Уху! Матч уинър! Уау, това беше наистина екстремно. Надявам се все пак клипът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да ударите един мръсен лайк, да оставите коментарче и да се абонирате за канала ми, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!